Здравейте! Правим бабината баничка с сирене, най-вкусната. Айде да видим как става номера. What is this here? Трябват ни яйца, масло, кисело мляко, по-малък процент, примерно колко 3-4%, макар че ние имаме 6, но по принцип по-малък процент. Трябват ни фини кори, олио, обаче ние имаме маслиново олио, сол и сирене. Така. Корите. Това доста кори. Трябва да намажи. То е намазано, не е ли намазано? Мисля, че като имаш хартия, тя вече си е мазана. Да, намазахме я с олиоце, дори да не трябва, няма значение. Да. Приготвяме фурната. Слагаме я на да започне да се загрява. Така. И сега какво правим? Искаш да приготвиш сместа. Сместа, тя е много важна. Така, колко яйца слагаш? Яйца за сега според. Според кое? Колко ще мажем? 4-5. Окей, айде слагай. 5 яйца. Така. Слагам мазни. Нищо. Да, това ще е като смета. Слагай, слагай. Едно. Чакай. Hello, good morning. Hey. Дай ми такова бе. Лъжица да го изкарам. Чакай, сега ще днес. Ще двете ги слагам. Или няма не трябва? Няма да ги слагам. Не сирин ще слагам. 200 грама сирене. Трябва да са да труши. Да може да изим на всякъде. Аз е така го труша с... Еми не може, ето като тия пръси не може да натрушат. Разбре. Затова гледам да го направя първо по такива, да може да го строш. Трябва да се намажи с олио с четка. Обаче като няма олио, ето сега така слагам. Ми аз може да го разтопя маслото и ти пак с четка можеш да го мажеш. Давай. Ми да, аз така ще го разтопя. Давай. Сега ще го разтопя. Значи разтопихме маслото на край. Ми сега тук си имаме и масло, имаме си и сирени, имаме си всичко. Ето виж. То тук има клъвното сирене от тук там. Той ще се завърти и ще стане както трябва. Не знам колко са, обаче по една ще ги въртим. Просто трябва да намазвам. Това е най-важното. Сол сложих ли? Не. Оле, давай да сложим. Сол? Малко, защото слагаш сирени. Сирени. Добре, окей. Добре, ясно ми става. Като дойш в България, тогава аз ще правя всеки ден. She said when you come to Bulgaria, then she'll make you. Yeah, because it's hard, you know, she has tools like differently, you know, she doesn't know how salt looks, maybe different bottle, everything is different, you know, it's complicated. I can't understand, you know. Bulgaria? You know how she does this banica in Bulgaria? 10 minutes is done. She's like pras, pras, pras. Викам, в България ти я правиш 50 минути. Пам, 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 цам, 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 готово. Той вика, че имаш други инструменти тук, други работи и нормално, че... Правилно ти казвам, учето ти... Ти го така. И така до края всичките ги мажеш и ги слагаш. Да, да, и ги нарежеш. Окей. А значи с останалото там... Да. Намазваш отгоре. И сега слагаме във фурната на 180.
И баничката е готова. Айде да я нарежем едно хубавко. Okay, let's check. What is this here? Wait, wait, I'll bring you йогурта. Той не обича препечен. Йогурта. Open. Yeah, you have to eat with that. You want knife? Nah, it's okay. You have to put cream on it. No, no, no. This is for later. How is it? Very hot. Okay, wait, better. Hey, that's why you need now yogurt. You eat it hot and you put yogurt. Huh? Is it good with yogurt? Nice. Perfection. Браво, баба. Аз също да ти викам мама, защото тя стана баба много рано. Да. Целувки и прашвай. Да. До скоро виждане, чао! Да.